Здравейте, отново сме в JK Pro Gym и в няколко поредни видеота показваме как може различни уреди да имат нестандартно приложение. Днес сме кофички, набирания с асистент. В някои зали това е плоскост, тук е тръбичка. Ще покажем как може да го използвате за трицепс. В нашия случай много е важно да не прекалите с наклона напред и да сте прекалите назад. Да бъде ръката точно. И виждате. Много е различно въздействието от скрипеца, много различен начин се усеща. Имате и различни форми. Единия вариант е чисто тънък, другия вариант е с изгубването. Вече това може да изберете. Съответно, като е плоскостта, ръцете в единия случай трябва да са поставени на предния ръб, ако е в другия може да поставите се едно с неотправен хват. Във всяка зала, която има подобно нещо, използвате и ще имате един допълнителен аксесуар, едно допълнително упражнение в работата за трицепс.